Главният прокурор каза, че ще е критичен към промените в закона за съдебната власт, предложени от правосъдния министър Христо Иванов. Становището си Цацаров ще обяви пред парламентарната комисия на 30 юни. Обвинител номер едно отправи и сериозна критика към поведението на реформаторите заради увлечението им да посочват едни магистрати като добри, а други като лоши. Ако министър на правосъдието бе Радан Кънев или главен прокурор бе Радан Кънев или Христо Иванов, дали тези възражения щяха да съществуват? Какво е неконтролируемото на прокуратурата? Какво? Това, че всяко действие на прокуратурата подлежи на съдебен контрол. От това по-голям контрол здравя му кажи. Претърсването, предварително разрешение или последващо одобрение. Личният обиск също. За колко време може да задържа прокурор? 72 часа. Кой решава след това съдбата на мярката за неотклонение? Съда. Извинявайте, прокуратурата не е неконтролируема. Актовете на прокуратурата са подлежащи на съдебен контрол. А че на някой му е удобно сега да каже, ако вие имахте нормална прокуратура, щяха да ви се решат всички проблеми, нека ви кажа така. Най-ефтино е да правиш, ефтино и най-популярно, съдебна реформа. Тя не иска пари. Тя иска само микрофони. Лесно е да си Радан Кънев. Трудно е да си Петър Москов. По темата за делата Цветанов, Цацаров заяви, че обвинението си е свършило работата и те вече са в съда. Същото се отнася и за случая с КТБ. Прокуратурата не е универсалния лост, който може да се набърка за решаването на всеки проблем, подчерта главният прокурор Сотир Цацаров.